Много хора се нуждаят от изцеление, пишат, искат молитви за изцеление. Народът е много болен. И ние като християни трябва да се научим номер едно как да вярваме на Бога за собственото си изцеление и здраве. И номер две как да се молим за другите и как да вярваме за другите, за да може те да бъдат изцелени. И тези дни така си разсъждавам повече върху някои случки в книгата Деяния на апостолите и ако искате може да минеме през тези случки, нека да го наречеме това училище. Училище. Това е училище. Училище как да изцеляваме болните. Нали? Как да изцеляваме болните. Как да вършим чудеса чрез вяра в Исус. И нека да започнем от Деяния на апостолите, третата глава. Който не е дошъл на богослужението, губи. Защото изпуска много интересно поучение. И интересното обаче е, че някои хора, като че ли доста повече хора отиват и гледат поученията след това на видео, отколкото идват на самото богослужение по интернет. А ми прави впечатление, че най-много се гледат молитвите. Молитви за изцеление, молитви за освобождение, които правиме тук по и се молим, нали? Така продължителни молитви правим по един час, молитви правим понякога. И хората, като че тях най-много ги гледат тези молитви. Добре, нека сега да продължим. Ето сега тази, която направихме миналата седмица, точно преди една седмица. В YouTube гледам, че в YouTube, в Ustream не знам колко е гледан, в YouTube е гледана над 700 пъти. Значи за една седмица тази молитва над 700 пъти. Значи хората се молят с тези молитви. Имат нужда от тях. Добре. Деяния на апостолите, трета глава. Един ден, когато Петър и Йоан отиваха в храма, в 9-я час часът на молитвата. Църквата едно време имала час на молитва. Не просто час на богослужение, час на молитва. Виждате ли? 9-я час, което е 3 часа след обед. Събирали са се да се молят в 3 часа след обед. Добре. Някои носеха един човек куц от рождението си. Него слагаха при тъй наречената красни врата. Красни врата, започна да става тъмно или нещо. Да, също. То може би от самата настройка на... Може би това трябва да се дръпне. Красни врата, всъщност, на английски beautiful, което означава красиви врата. Значи красивата врата на храма. На български са го превели красни. Както и да е. Трябва някои неща да се поправят. Него слагаха всеки ден при тъй наречената красива врата на храма да проси милостиня от ония, които влизаха в храма. Сега Петър и Йоан, виждате, отиват заедно с другите на молитва. Значи те първо отиват да се молят. Не излизат от молитва, отиват на молитва, нали? Обаче трябва да имате в предвид, че те са вярващи. Значи и преди молитвата имат вяра. И преди молитвата имат силата на Святия Дух. Святия Дух го приеха втората глава на Деяния на апостолите, кръщението на Святия Дух, говорене на езици, нали? Третата глава, те отиват вече там, Духът е в тях, имат вяра в себе си, но още не са отишли да се помолят.
И там има един човек, куц с рождението си, около 40 години куц, който проси пари и милостиня. Трети стих. Той като видя Петър и Йоан, когато щяха да влязат в храма, попроси да му се даде милостиня. Значи той вижда Петър и Йоан и им иска милостиня, иска пари от тях. Петър с Йоан се взрява в него и рече. Много интересно. Мими, в чантата имам едни листове в тази чанта, раницата. Имам едни листове вътре. Едни листове, защото съм си писал някакви неща. Не, че е толкова важно, но все пак нека да си ги погледна бележките. Писал съм си някои неща. Крайна сметка Господ ми е говорил някои работи. Да, ето го. Само, че това е по друг пасаж. Добре. И какво се получава? Значи, те... той им иска пари. Петър с Йоан се взрява в него и рече, погледни ми. Петър и Йоан, когато видяха този човек, който искаше милостиня, те казаха, те се взряха в него. Петър се взря в него. Защо Петър се взря в този човек? Има нещо. Много интересно, по време на служби, когато се служи на Бога, нали знаете, че очите са прозореца на душата. Служителът търси с поглед и гледа хората. Всеки човек иска, но служителът търси с погледа си, се взира и търси да види къде е чудото. Да види къде Бог ще работи. Да види къде ще намери вяра или очакване. Да не кажем вяра, поне очакване да намери някъде. Така, и те се взряха в него. Обаче не само се взряха в него, но Петър каза, погледни ни. И на мен ми прави впечатление това. Той дори не каза, погледни Исус. Той каза, погледни ни. Защо? Този човек не вижда Исус. Може би още не вярва в Исус. И не може да му кажат погледни на Исус, защото той не знае за какво става въпрос. Те му казват погледни ни нас. Защото ние сме тези, които сме помазани със Святия Дух. Ние сме тези, които имаме вярата в момента. И не искаме ти да бъдеш разсеян и да гледаш наляво и да гледаш надясно. Погледни ни, каза. Ето ви някои ключове в изцелителното служение. Човек трябва да наблюдава и трябва да бъде отворен, вътрешните му уши да са отворени и очите му да са отворени, за да вижда къде Бог действа. Исус каза, аз не мога да върша нищо, освен ако не видя, че Отец го върши. С други думи, Петър гледаше да види дали Отец нещо прави с този човек. Има различни хора. Вижте, този човек е бил там пред храма. Исус е влизал в храма, не го е изцелил. Апостолите са влизали в храма много пъти и не са го изцелили. Но ето сега идва един момент. Този човек им иска милостиня. И нещо се отключва. Петър усеща водителството на Святия Дух. Взира се в него да види верно ли е това. Дали наистина Бог ме води да направя това чудо, защото той до този момент не е правил такова нещо.
От друга страна му каза, погледни ни. Погледни ни. Очите са прозорци на душата. И освен това, те трябва да са концентрирани. Хората, когато искат да получат нещо, не трябва да бъдат разсеяни. Трябва да бъдат концентрирани към източника на тяхното чудо. Източника на нашето чудо е самия Господ Исус Христос. Обаче в случая Петър, като служител, изпълнен със Святия Дух и с вяра, е този, чрез когото идва чудото. Той каза, погледни. И пети стих, и той внимаваше на тях, като очакваше да получи нещо от тях. Ключовата дума в този пасаж е две ключови думи. Внимаваше, значи успяха да му привлекат вниманието, и очакваше. Той внимаваше, защото очакваше. Очакваше какво? Очакваше да получи. Очакваше да получи нещо, той очакваше да получи милостиня. Този човек цял живот е очаквал да получава милостиня и сега е момента, в който той отново очаква да получи милостиня. Обаче Петър бързо го насочва в друга посока. Той казва, сребро и злато аз нямам. С други думи, той му казва, това, което очакваш да ти дам, аз нямам да ти дам. Но веднага прибавя, но каквото имам, това ти давам. Тоест той казва, аз пак имам какво ти дам, но е различно. Не е материално, а е духовно. Но каквото имам, това, което имам, аз ти давам. И вижте, Петър казва, каквото имам. Той не казва, аз нищо нямам. Днес е много модерно да казваме, че нищо нямаме. Петър не казва, аз нищо нямам. Той казва, аз имам. Какво всъщност има Петър? Това, което имам, казва, това е, което ти давам. Сега тук ви показвам някои ключове към това, как човек може да получи изцеление. И ключове, как ние можем да се молим за болните, за да получат изцеление. Ако погледнете този целият пасаж от 1 стих до 8 стих, вие ще видите, че Петър и Йоан отиват на молитва. Те не казват на болния човек, ела с нас, влез в храма и там ще се помолим за тебе. Те не му казват, трябва да отидем да се молим и да постим и тогава ще се молим за тебе. Още преди да са отишли на молитвата, те се движат в духа. Още преди да са отишли на молитвата, те имат вяра. Обърнете внимание. В целият този пасаж, между другото, никъде не виждаме те да са се помолили за него да бъде изцелен. Молитвата, основната цел на молитвата е развиване на нашите взаимоотношения с Бога. Духовен растеж и израстване. Израстване в вяра. Израстване в помазание и сила. Да позволиме в молитва Святия Дух да ни говори, да ни променя. Но в молитвата сме аз и Бог, ти и Бог. И основната цел е, Господи, промени ме мене. Господи, изпълвай ме мене. Господи, прощавай ми на мене. Господи, очиствай ме. И вие виждате, че те отиват в храма, защо? Отиват да общуват с Бога, не отиват за да изцеляват хората там. А тук, пред храма, когато виждат болния човек, Петър му казва, каквото имам, ти го давам. Не казва, е сега ще се помоля за теб.
Удивително е. Вижте, това си заслужава да се разсъждава върху него. Каквото имам, това ти давам. В името на Исуса Христа от Назарет, стани и ходи. Директно стани и ходи. В кое име? В името на Исус Христос от Назарет. Казва, стани и ходи. Направо му заповядва да стане и да ходи. Ето ти изцеление на болен. Имайте в предвид, че този човек 40 години не е можел да ходи, доколкото помня, 40 години бяха. И прохожда. Седми стих. И като го хвана за дясната ръка, вдигна го и на часа глезените и нозете му добиха сила. Хвана го, не само му заповяда, но го хвана за ръката и го вдигна. Не само слово, Господ изпраща словото си и изцелява. Не само слово, но и действие на вяра. Той го хвана и го вдигна. Сега забелязате, този човек е очаквал да получи нещо, но това все още не може да го наречем вяра. Той просто е очаквал да получи милостиня, нещо материално, нещо за ядене, пари и така нататък. Обаче, това, което получава е духовно, получава силата на Бога, която го изцелява. В случая не можем да кажем, че изцелението е станало, защото той е вярвал. От служителя и пациента, така да го наречеме, поне единия трябва да вярва, за да стане чудото. Казвам поне единия, най-добре и двамата. Но в случая този, който вярва, е Петър. Той не само му заповядва да стане и да ходи, но дори го хваща за дясната ръка и го вдига направо. Действие на вяра. Не го чака да се сети дали да стане или да не стане, а направо го хваща и го вдига. Сега, нека обаче да отида първо, преди да продължа нататък, да отида до 16 стих, за да докажем, че Петър е имал вяра. Вижте какво казва, 16 стих. На основание на вяра, вижте, на основание на вяра в името му. На основание на вяра в името му. Кой е имал вяра в името му? Този куцият човек, не можем да твърдим, че е имал вяра в името на Исус, защото, както виждате, този, който е имал вяра в името на Исус, е Петър. На основание на вяра в името му, неговото име укрепи този, когото гледате и познавате. Виждате ли, Петър е имал вяра в името на Исус и той използва името на Исус. Той не само казва в името на Исус. Той има вяра в името на Исус. Това е ключовото. Не е въпрос само да кажеш в името на Исус. 1000 човека могат да кажеш в името на Исус и човека да не стане да ходи. Въпросът е, като го кажеш, имаш ли вярата? Нали? Защото Исус казва, ако вярваш, имаш вяра в сърцето си и не се усъмниш, ще речеш на планината и тя ще се премести. Така, значи той заповяда в името на Исус Христос от Назарет стани и ходи. Така че какво имаше Петър, за да се случи това изцеление? Това, което имам ти дава, какво имаше Петър? Първо, Петър има присъствието и силата на Святия Дух в себе си. Но, скъпи приятели, много от нас имаме присъствието и силата на Святия Дух в себе си, посредством кръщението на Святия Дух. Но тази сила, която живее в нас, се освобождава и се задейства, проявява се посредством вярата. Вяра в действие. Ето Петър как задейства вярата? Първо казва, в името на Исус стани и ходи, и второ го хваща за ръката и го дига. Той проявява своята вяра
в действие. Той има силата на Святи Дух в себе си, но има и вяра, която е вяра в Исус Христос или вяра в Неговото име. Вяра в властта, която имаме в името на Исуса Христа от Назарет. Това е което Петър има. Тоест той има тази изцелителна сила, която се задейства чрез вяра. И после се казва, той като скочи, изправи се и проходи и влезе с тях в храма, да ходеше и скачеше и славеше Бога. Значи той скочи, изправи се, проходи, влезе с тях в храма, да ходеше, скачеше и славеше Бога. Представете си, той човек никога не е ходил. И в един момент той започва да ходи. В резултат на това изцеление, което Бог му даде чрез вярата на Петър. Каквото имам, това ти давам. Не можем да дадем нещо, което нямаме. Можем да дадем само това, което имаме. Затова, скъпи приятели, виждате ли в този пасаж колко ясно се вижда как Господ е дал на служителите си да изцеляват болните. Чрез вяра, която се задейства. Иначе ние имаме такъв обичай. Брат, помоли се за мен. Брат, помоли се за мен. Брат, помоли се за мен. Молитва, молитва, молитва. А кога ще дойдат изцеленията? Разбирате ли? Едно нещо е молитвата. Но молитвата трябва да води към изцеление. Молитвата трябва да е с вяра. Словото трябва да бъде с вяра, за да има съответните резултати. Действието трябва да бъде с вяра, за да има резултати. А иначе молитва може да има много, но ако тя е без вяра, виждате, не е същият резултат. Тук дори Петър отива на молитва, още не се е помолил. Отива на молитвата и преди да влезе на молитвеното събрание, той изцелява болния. Как? Чрез вярата. Която има той в сърцето си, има тая вяра. В името на Исус и освобождава тая вяра. И Божията сила се задейства. И този човек е изцелен. Слава на Бога. Амин.